Днес ще дам, ако трябва, 100 лева за да си купа кенджи, хора. Това е положението. Просто в едната седмица, която прекарах в игра, и то мощно, на Brawl Stars, както може да видите от началния екран, взел съм тук 10 стар дропа, вече съм ранкт голд почти 3. Общо взето наистина съм напреднал, играх много, обаче кенджи ме съсипва, бе, хора. И даже няма му викаме кенджи. От тук нататък в този канал той ще е известен като кенджи. Защото направо ме къса нервите, наистина. Обаче пък имам чувство, че това е бролера за мен. Имам чувство, че ако го вземаш, ще ги пръсна и ще ходя по състезание в чужбина с този бролер. Наистина в кръга на шегата, защото съм супер нуб на тази игра. Обаче 700 джема. Това е проблем, 700 джема. И ако днеска дам 100 лева, купа си го и след няколко часа е Brawl Talk-а, при който ако го нърфнат, ще си изгриза ноктите от ята. Ма казвам ви го съвсем сериозно, защото искам да го тествам. Обаче имам чувство, че ще го нърфнат. Но съжалявам, че няма да мога да запиша реакцията ми на Brawl Talk-а, който е след буквално няколко часа, но днес е Димитров ден и съм канен на имен ден, така че честин ти имен ден на всички, които гледате и се казвате Димитър и производните. Пишете ми долу, ако имате имен ден, чувствайте се поздравени от мен. Леко напатери се, защото този клип ще излезе в неделя, но хайде да се захващаме с играта. Докъде го докарах? Така, шопа, взимам си тук, каквото дадат безплатно и от паса. Още един път, защото нали съм с пас модерен. Казахте ми, че съм се предсакал, като съм си купил директно за 21 лева. Можело е първо за 6, защото е с намаление, и после за 8, което ще ми излезе на 14 лева. Ще спестя 7 лева един дюнер, който го дава, обаче аз съм зле. И това е положението. Връщам към квестовете. Всичко съм си взел, днеска излезвах те новите. Само тях не съм взел. Игра е яко, аз ви казах, игра е яко. Клуба ни е супер мощен вече. Ако се отвори място, всеки понеделник кикаме последните трима без мен. Без мен, аз съм също последен. Но последните трима покупи се кикат и понеделниците ще имате шанс да влезете, ако сте над, ако отговаряте на изискванията. Така че се появяйте, възобновихме клана, много мощни ставаме, начало с мен отзад напред. Но давайте се захващаме здравото. Първо ще отворим тези стар дропове, да видим дали... Охо! Пестин! Аз между другото съм имал страшно много голд, хора, 150 хиляди, това ми казахте, че е жестоко много, което се радвам. Така, тук от те, от стар дропове, не знам дали се падат джемове, надявам се да се падат, защото иначе трябва да дам наистина повече кеш за играта. Много мраз да дам пари за игри, наистина единственото нещо, което давам са те Brawl Pass, Gold Pass-а в Clash of Clans. Пуснах видео и на Clash Royale, като сте го пропуснали, може после да наваксате в канала. Но това са игрите, които играя. Сега сме изцяло съсредоточени върху Brawl Stars. Записвам ли всичко, защото ще откача, ако не записваме? Всичко е наред. Абе, това джемове не дава, бе, хора. Само от паса явно са джемовете. Те дропове, джемове, знаеш кога ще вида? На Найна. Еми, това е положението. Бам, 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 311 джема има. Кенджи е 700 джема. Което ще означава, че аз трябва да си купа 400 джема. За да си купа 400 джема... Кое е това? 60... А! Охо! Я вижте, той има оферта, бе! Охо, че видях, че ще я се наиграя да дойде тук и да си купа за 100 лева 950 джема. То вижте каква хубава оферта има. Само че как се вижда сега? Ето, цъкаме. То пак има уловка! Пак има уловка. На мен, за да стигна за 400 джема, аз трябва да купа... Колко се пада? 2, 6, 14, 20, 31... той има много уловка, бе, хора. 31, 60 и 60 за 120 лева, обаче ще взема много повече неща. Пред дилема съм, вие какво ще кажеш? Тя ми кажете в коментарите какво бихте направили вие. Значи тук общо цялата стойност на тая хава е около 130 лева, както гледам. И взимаш бая повече джемове, бая повече голд, а тук можеш да си играеш на сигурно. Преглеждам да не изпусна нещо интересно за това. А тук можеш да си играеш на сигурно, даваш 100 лей и 1050 джема. Не, нещо не ми се струва как трябва 100 лея за игра. Ще се гръмна. Обаче пък съм казал, че в епизода ще ги дам и ще си купа кенджи, защото не мога повече. Правим го, купувам ги те. Купувам ги те всичките от шопа офертите, едно по едно,
ще се видим кога да ги купа, защото сега ще ме изхвърли от записа, тъй като ще мине на вертикал. Както и да, виждаме след малко. И така, вкарах една финансова инжекция, наказанието ми за това, че година и половина ме нямаше в Brawl Stars и вече имам 1691 джема, всичко излезе около 130 и няколко лева по мои сметки. Това си ми е наказанието, финансовата част, много мраз давам пари за игра, правя го заради вас да се забавлявате. Затова един лайк на видеото, това е всичко, което искам, да го харесате и да се забавляваме заедно. Сега е големия момент. Отиваме при Кенжи да го купуваме, защото вече... Бум, я! Добър ден, Кенжи, добре дошъл, легендарен такъв. Ще те апдейтне малко. Сега поне и пари имам. Въпросът е до кой лево може да го докараме. Естествено, че искам да го максна, обаче ето, вече не ми стигат точките. 557, 537, късмет. Добре, обаче отключихме. Сега, Kenji Basic Attack only uses dash for the next 3 seconds. 3 матч. Kenji instantly heals 50% of damage taken over the last 3 seconds. Не, това май е първото по-яко. Така, вече имаме гаджет. Gear. Ми те гиерите са му ясни. Екстра демидж, когато е под 50%, това за мен е най-често използвания гиер. Number of gadgets, нещо на макефи. Екстра 900 health за consumable shield. Това може да се допълни с 900 и recover health 50% more efficiently. Еми, ай, това ще вземе. Така. Защо купих два гиера, като имам само един слот? Карай 1000 само, поне не съм се наврял много. Няма. Star Power даже не мога да отключа. Ужас. Добре, скъпи приятели, започваме. С ядем какви квестове имам, поне да си изпълним някой друг квест. Какво е това? Gem Grab или Showdown? Solo Showdown. Цъкаме. Хайде! С Kenji! За първи път! Просто няма да си не представя. Цяла седмица мъка, човек. Падна ли се срещу Kenji, просто ме съсипва с къвто и бровър да съм. Трябва наистина страшна координация. А сега ще го тествам и ще видя как мога да играя с него най-накрая. Нямам Star Power. Охо! Първата ми жертва с Kenji. Така, пробвам му атаките. Значи той има една където се дашва, друга където прави... Аха, видяхте ли какво става? Сега тук са тея... Къде ме съсипва с него. Аз забравих това какво беше. Хилваше ли? Какво правиш? Ми добър е, хора. В смисъл, сега съм в бот левела. Искам да се съка някой с тая риба, където постоянно ми я правят. Ето, шат, и не го оцелих изобщо, естествено. Айде. Добре, ще иска малко свикване с него да му прочета и спецификата. Обаче ето, вече ще го се съка. И естествено нито един път. Добре, това беше много лесно. Това беше прекалено лесно. Естествено имате преди, че съм 0 купи с Kenji. Ще го максвам него, искам да играя с него и ако са го нърфнали на Brawl Talk-а... О, Legendary! Айде най-накрая! Готови ли сте? Готови ли сте? Кажете какво искате да ми се падне. 3! 2! 1! Охо, скин някакъв. Ню скин. Сам. Бе. Продължавам. Искам да разсъка малко Kenji пред вас за първи път. След инвестицията си от 100 и нещо лева в Brawl Stars ще се гръмна. Ще се гръмна много. Както и да е, няма да си говорим за пари. Ще си говорим за как ще отивам на световни състезания. Вижте го сега това как ще си изде боя. Хоп, хоп, хоп. Бягай, оп, оп. За малко да ме убия, ама го съсекох. Така, трябваше да си припомна гаджета какво ми правиш, защото забравих. Ай, моля ти се, бе, ай да тъс... Екш... Не мога ги отцеля. Значи, това с Кенджи трябва все пак да си точен, когато ги целкаш. Айде, тук един погина. Айде, моля ти се, бе. Айде, лупнах я един път. Нито един път не оцелих, тази ще ме уби. На всеки удар се хилвам. Добре, добре, това беше добър гаджет. Така, остана ми един. Това е на Нита мечката. А Нита трябва да е някъде тук тогава да се крие.
Къде си Нито? Пък може и да останал от някой друг. Ето как почна да ми се крият и да отлагат неизбежното. Ето едните. О, два пъти. Май, или един път. Айде, честито. Добре. Сега срещу ботовете е лесно. После като дигна малко купи или като отида на ранкет, защото на ранкет е бая по-сложно, отколкото приете. Тества го всяка вечер, играе по един час ранкет, за да стигне до... И то не с тим. На рандъмче. Падат са най-теликви. Където са си пуснали играта и си фърлили телефона в хладилника. Така, сега този трябва да го унищожа. А, така. Шат, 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 шат. Готово. Чао си. Сега тук ще си взема две кутии. Шат, назад, шат, напред, шат, назад, шат. Абе, ще му науча механиката. Ще му я науча. Сега отивам да си взема още една кутийка. Даже ще го издебна това. Той знае. Я да пробваме нещо. Оооо, това беше много яко! Оп, още две, оп! Шат, шат! Айде още един. Побърквам ги! Ето го Кенджи в пълната си сила! И се хилвам докато ги бия. За това ви говоря, за това иска да го взема тоя. Кенж. Чакайте, че... Не знаем защо ми гаси дисплея на лаптопа. О! Какво си позволяваш ти, бе, приятел? Да ме целиш? О, боже, боже. Боже, ти не знаеш сега какво става. Шат, шат! Айде, честито. Си жив и здрав. Така, с тези ботчета... Лесна хава. Вече 40 купи. Охо, че изпълнихме някакви квестове. 7 поредни победи. Какво има? Win 5 battles. Dual showdown. Еми, какво има? Нов ивент. А що няма на ранкет квест? Няма. Еми, сега си цъкаме с Кенджи, новата ми легендарка. А, очаква се, вие вече сте видяли какво се очаква и какво е излязнало на Бротолка, ама някакви нови бролери щяло да има. А, ще гледам неделята, скъпи приятели, специално да дойда заради вас в офиса и да запиша реакция на Бротолка, която да гледате понеделника. Ама просто съм на Димитров ден, иска да остана по-късно в офиса. Ама не ми се получава работата. Ще ми се скарат. Ще ми се сърдат по-скоро. Приятелите. Тук мога ли да им дялна един далечен? Шат! Айде. Да се научите, че трябва да си пазите вратата. Тук малко автоматик. Гледай го сега този тапанар! Гледай го сега как ми губи времето този тапунгер! Какво искаш да ходиш да биеш? Няма стане, отивам да вкарам гол. Маха! Той не знае, че аз едва-медва намирам време за Brawl Stars, ами ще ми се прави на финтаджия тука. Влизам с топката директно. Няма да ги бава. Съкън да се направи на отворен трикшот, че та ще правим. Това ще правим, това ще правим. Нищо няма правиш, караш гол и си тръгваме. От много трикшотове знаете какво става, нали? Чакай, бе, що играе Brawl Ball пак, бе? Нали Dual Showdown щях да играя? Я, екзит, екзит. Стана ли ми хавата? Рерче. О, това дали означава? Дали може би означава? Чакай, сега трябва да го намеря къде е, как съм ги подредил? По мастери? По рерити? Айде да го видим къде е. Кенже. Кенже? Това дали... Yes! Айде още един левел. Така, сега 30% longer range. А другото е After avoiding damage for 5 seconds gets 90% damage reduction. My longer range е по-яко от това. Вие ще кажете долу в коментарите, ама... Значи ако не ма пукат за 5 секунди, ще взема 90% damage срещу следващата атака. Което пак не е лошо, бе, малка. Star Power. Какво ще кажете? Направил съм пред дилема. Longer range. Sashimi Slice. Това е рибата, където ще ги съсичам. 30% никакъв повече демидж това, ако ги нацелиш. Добре, айде правим го е това. Правим го е това второто. Добре. Еми, ще обхода на Dual Showdown да го тествам това.
Значи 5 секунди и следващия удар ще ми е 90% по-малко демидж или 90% от демиджа ще взема. Че да не се прецакаха нещо сега. Еми, какво да правя? Епизоди, работи не четат много-много. Обяснете ми дали направих правилното решение в коментарите, е така да си го кажем. Айде, тук взимай ги ти, аз продължавам надолу да предаша. Така, едно, две, три, четири, пет. Да, само пет ми взе. Не вярвам да има толкова малко демидж, принципно. Тук ме думнаха много лошо. Моето момче трябва да бяга. Ти къв бролер си изобщо не тъзнава, ама... бягай, бягай по-хубо. Бягай да се върна, че ще напука тук. Айде, взимай готова. Айде бе, какво стана с това? Защо не мога да те удара? Съжалявам на този приятел, където съм му съотборник, ама нещо стана. Видяхте, че помпих такъв. Пази се, пази се, пази се. Позорна загуба. Позор. Позор. И аз не бих искал да играя с себе си, ако бях на мястото на другия. Така, позор. Е, сега ще ги оправим, сега ще ги оправим. Много се надъхах с този кенджи и го сметах за непобедим, а той не е. Трепал съм няколко кенджита. Десетки и други са ме убивали, но и аз съм взимал няколко с мен в ада. Така. Де са прави на отворен, са върни да вземеш старт пауъръпа, ей! Оп! Оп! Айде! Така. Добре, ето ми го щита. Явно това е щита, за който... Ето, сега взимам по-малко демидж и направо ги разпорвам те. Така, сега трябва да изчакаме нови 5 секунди. Ето го. О, тук 3 броя има за героя, браво. Мале, ние станахме годлайк. Сега направим, скачам с сашимито и ги трепа. Аз даже гаджета не съм си използвал. Шат, шат! Честито. Включи играта ти. Къде е сега следващия, който трябва да умре? Ето го. Че си пусна малко гаджета, така или иначе имам 100. Исках аз да го клъвна това. Браво на Кенджи. Добри сме. Правим още една игра. Айде, колко време е вече епизода? 20 на минути. Ще направим още една игра. Така. Трябва да се възползваме от Кенджи, да ми давате съвети. Така играй, така не играй. Слай, много си зле. Слай, ти си 0-5. Такива неща ми пишете. Дък. Е, с това бая играх и ми хареса Дък. От тези новите бролери, между другото, той ми е фаворит тип Джакия малко. Супер лесно си играе с него, затова ми е фаворит. Громчо, громчо, гледай сега какво правим, гледай какво правим, моето момче. Сега от тук ти умираш. Те хора обаче наистина си мислят, че срещу Кенджи е така се играе. Гледай ги сега те, ето, гледай сега какво става. Шат, шат! Ей, чай, че малко се заблудих. Ето ви е играта. Его сега е тоя еднорога с рокля. Самина. Сега го приклещихме го, айде. Ето го и неговия. И то се надъхал такъв. Где са дъха? Где са дъха? Айде, правим още едно. Ао, с дък. Той се изкефи на скила ми. Искаше да играем пак. Така, така. Ставам добър. Казвам ви, че съм сериозен на бролстер. Аз като се захвана с нещо, знаете си ме. Когато обаче го оставя, също си е сериозно, както направих с Brawl Stars година и половина. Така. Ой, той е на японски говори. Кенджи просто е много як. Кенджи. Кенджи. Так, так, так. Оп, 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 оп. Ох, това с този балон. Ще ме изгърми ли? О, на едно го оставих! А моя съотборник къде е да го питам аз? С катавката. Аз тук съсеках 3-4.
няма шанс срещу силата на катаната на Кенджи. Его моя, добре дошъл обратно. Гледайте сега толкова става. Ша-ша! Ех, само че Дед връща наистина много назад и някой път е дезориентиращо. Ай-ай-ай-ай-ай. Ай-ай-ай-ай. Какво ти стана, бе? Я се успокоя малко, пи си хапчета. Какво сега ще умре моя? Ходока обаче да го съживи, да, това е дък. Изобщо не ми мятай, храсти, ало, спраут. Ще те догоня и ще те унищожа. Я чакайте да се бягам. А, друга паса роди. Оф, накосам. Айде, убивай го. Айде, добре. Тука ма изкери малко това мое. Екскурзиант, къде бяга наляво натясно. Айде, последна игра правим. Последна игра. Да дигна купички. Вече би трябвало съм 26 и нещо и 7. 27 даже. Аре бе! Колко време трябва да ви чакам? Дай да си поговорим как ми на деня ви. Всичко наред ли е с вас? Неделята добре ли върви? Така. Айде бе! Ей, това чака не може да ме побърка, човек. Хич съм нетърпелив. Така, бутнахме тук двечки. Той екскурзианта пак се отби на някъде. Аз стоям в центъра да взимам хави. Тук ще трябва малко да... Те ще ги преклещим ли, бе, мой? Айде да го издебнем тоя спайк и да го приключваме. Какво ще кажа? Как умряга, бе? Какъв е тоя бролер, дед му уби, така искам го. Ранг 4, абсурд да приключим така, абсурд. Какъв беше тоя дед му уби, бързо в коментарите ми кажете, Слави, в еди коя си играта уби е тоя си бролер, защото го искам и него. Надупчива като такова, човек, имах мисъл, че щит. Ааа, това не е нормално. Не ми харесва така да умирам и то с Кенджи. 4 броя в средата. О, оле, тук се нагрухтим, яко се нагрухтим. Гледайте какво става сега. Моя човек отива в ляво, аз отивам в дясно. И се нагрухтяваме още от сега. Даже и те ще ги убием по пътя. Айде, разделихме ги. Аз паза ти, взимай там. Че, че станах много... Ой. Ай. Това да не е на тоя... Мале... Ооо! Смятайте, 270 отнесох демидж. Ако беше без щита, щеше да е... Ето го моя. Айде, моето момче, дай да ги разделяме и да ги изпукваме вече. Айде, ти си отиде. Ти направо премина. Оп, тук сега ще взема една открадната. Ява, моето момче, ява. Не дей се прави на ново. Айде. Така, хилнима, браво, хилнима. Дай да ги видим сега тези двамата последните, къде са да ги приключваме и тях. Няма ги тука. Нагоре, давай, нагоре. Някъде се скатават страхливците. Видя ли ги, бе? Ето ги. Оп! Шут! Къде ще кацнеш? Тука ли? Айде, честито. Еми, това е. Добри игри направихме. Кенджи ми е вече почти 100 купи на 95. Ще си отвориме епикче. Best in experience. Е, няма още 27 000 купи. 26 и нещо. Охо, 80. Събирам за апгрейда на Кенджи. Тук ще отвориме и тоя стар. Добре. Еми, понагрухтях се сега. Признавам си, след финансовата инжекция, малко pay to win история, обаче се понагрухтях. Сега ще играя на Кенджи. Запомнете, почти 100 купи съм в следващата... Следващия епизод няма да е, защото ще реагираме, ама по-следващия съм сигурно вече на 9000 купи само на Кенджи. Сериозен съм. Шегувам се. Разбира се.
Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало и сте се засмяли поне един път. Абонирайте за канала за още, продължаваме с Brawl Stars и ще се видим още следващия епизод. Обещавам да направя на Brawl Talk реакция и само ако нърфнат Кенджи, аз ви казвам. Ай, чао!